Аз гласувах за нормализиране на обстановката. Надявам се да има стабилен парламент, парламент, който може да работи с повече експертиза и съответно да има повече позитиви за гражданите, защото в крайна сметка от това какво ще се случи, зависи какъв ще бъде живота на всички нас. Така че гласувам за доброто. Точно при вас засеча машината. Да, за съжаление не можах да гласувам какъв машинно. Знак е това? Опитах, ами няма някакъв особен знак. По-скоро е знак, че трябва технически да се огледат по-добре всички машини, с които се гласува, за да могат хората. Не случайно го направих, защото ако не бях пробвал машината, нямаше да се стане публично достояние, че тя на практика не работеше. Трябва технически да се обърне внимание на изборите да бъдат по-добре обезпечени от гледна точка на това да работят всички машини, хората да са по-добре запознати как се гласува, да не се притесняват за вота си, но затова може би и запазиха хартиената бюлетина. Аз също го очаквах и смятам, че това беше правилно решение, защото това са първи избори, на които масово се пускат машините и виждате, че ако бяха оставили само на машинно гласуване, в момента щеше да има огромна опашка, която да чака някой да дойде техник или резервна машина да се пусне. За следващите избори трябва да има по-добра организация, ако ще се минава изцяло към машинно гласуване или пък да има повече алтернативни машини, на които да се прави това.